Толкова за българския футбол. Първите полуфиналисти са ясни. Милан и Реал Мадрид. Те обаче няма да се изправят един срещу друг. В различни потоци са. Милан ще се изправи срещу победителя от Интер и Бенфика. А пък финала преди финала, поне за мен, ще бъде Реал Мадрид и победителят от Манчестър Сити, Байерн Мюнхен. Сложна работа днес. Милан. Интер успя да спечели първия матч, но не съм убеден, че Бенфика ще се даде без бой. Не знам, мен това турнир последните тези ми е много скучен. Скучен ти е турнира? Едно и също. И защо? Сити Барн, групи, я не знам си какво е, накрая излиза тата Карл или Зидан и айде, бейте тук. Но Милан Реал финал няма да е зле. Или Интер Реал. Няма да е зле, аз съм си фен. И Бенфика Реал ще е яко даже. Да бе, топ финал без Реал не е финал. Ама преди това трябва да минат през Сити, най-вероятно. 3-0. Те не са го правили. Байерн, според мен, въобще също няма да се дават. Коефициента е по-нисък за Сити, въпреки всичко. Естествено. Но Байерн ще излезе на война. А даже днеска четох някакви чуждестранни медии. Пишат, че Тухел днеска няма да бие и си заминал. Тухел Мухел. Ти представиш ли си сега днеска Сити да ги опатка пак и тия да уволят Тухел? И да върнат Нагелсман. А, не, той лятото е в Лондон. Без такива. Стига бе, на кой отбор? Да са мисли, когато... На Кристал Палас ли ще ходи да ги трени? На Тотнам? На Слонзи? Не, не, няма как Нагелсман в Челси, забрави. Що? Не мисля, не. Не знам, аз много се кефа да носи ти днеска ги пребият и аз не мога ги понася. Кой не мога понасиш? Е, Суперника на Сити. Байерн ли? Да. И си лут, защо? Прекрасен отбор. Особено от 2012-та, това е батикет. Аз знам, що не искаш, защото ще бият Реал. Затова и те е страх. Кое бре? Да, то трофей, дето е на снимката, вече е гравиран, приятел. Как да ти го обясна? За кой има 15-та? Е, ми е така. Добре, бе. Не ми е скучно вече. 100%. Обаче, като ги гледам Реал Мадрид, наистина, ето и вчера, смените, които правят, просто системата е прекрасна. Вчера цяло второ по време са гости в Англия и те са на тренировка, бе, човек. Вчера се разиграха малко, но да, те Реал Мадрид... не игра лошо и това не е само защото че са слаби. Преди това пак гости в Англия на Анфилд, 5 гола вкарваш на Анфилд. Не, не, жестоко беше. 5 гола вкарваш на Анфилд. Лиза Чуамени. И после хората обясняват, че ги е страх от Сити и от Барн. Ма, и те Реал е за това, защото всички си викат, е Реал, това вече не е Реал с Роналдо, с Бейл, не знам си какво, не знам си що. Това е Карл Анчелоти е дърт, изчерпал се. Сити и Гвардиола, много по-опасни са. И е затова всички мислят така е Реал. Оп един, оп следващия, оп третия. Айде, дайте купата, довиждаме, лека вечер. Ама не само това, трябва да се влезе малко по-надълбоко. Ако искаш да имаш халф, трябва да го изградиш този халф. Ето влиза, примерно Чуамени. Как няма да играе добре, при положение, че той играе с Тони Крос и Лука Модрич? Мани го, Чуамени. Лука Модрич е носител на златна топка. Край. Виж какво прави Валверде, бе, човек. То Валверде. Е... това е уругвайски Анди Крайф, аз ти кажа. Но Валверде при втория гол просто. Той мина през... Еми да, той е на разходка. Тя му силва се, но не е играл преди това. И после е подаде на Родриго, ама даже не погледна дали Родриго е там. Той просто знае, че там има някой. И отиде да се радва. Това е толкова добре. Средната възраст в Реал е доста ниска. Те първа ще се развиват тези футболисти. Този Камавинга момчето дойде от Рен Халф, дефанзивен, като Чуамени. И сега понеже левия бек Менди е контузен, няма кой да играе. Тато Карло го сложи на левия бек. То откакто е там, то не е минал един човек. Така е. Не, наистина, не беше толкова добър на световното първенство, но за Реал Мадрид играе по невероятно. Вчера Жоао Феликс влезе второто по време, взе една топка от преднаказателното на Челси, като ги подпука на дрибъл, мина през Карвахал, през кой ли не мина там, между краката им ги мушка, стига до малко преднаказателното поле, идва Камавинга, като на стена, направо само протегна един крак, взема топката и айде контратака.
Така е. Така е. Добре. Очакваме Реал и Милан да разберат съперниците си днес. Иначе и... Бенфика, да, Бенфика. Ясно смятам, че се предадат с още повече, че тия Интер са бати лимонадите. Лимонади, лимонади, ама дерби да Ла Мадона ще е много интересно на полуфинал. Много, просто много по принцип. Ще е много яко да се случи. Но и Милан Бенфика, това е стар матч. Стар матч, исторически голямо съперничество са имали двата отбора, така че. А ти какво си мисли, че Барби и Хенска ще направи нещо? Според мен ще скочат много сериозно. Сега дали ще направят... Очаквам гол първото по време, задължително. Ето, те нямат избор, дай какво след 80-та ли ще връщат 3? Не, не, на война се излиза и така. А пък утре ни очаква Лига Европа и Лига на конференциите. Извадили сме мачовете от Лига Европа. Първо Рома Фейнорд. Първият матч Фейнорд успяха да победят отбора на специалния. Нищо не се знае тук. Аз съм фен на Рома, аз искам да продължа. Аз не мога ги понасям, обаче Жозе си го обича. Точно заради Жозето. Royal Union Bar Leverkusen, първият матч 1-1, нищо не се знае. Втория матч в Белгия обаче. Аспирините също съм любими. Значи аз харесвам от 4-те матча си имам наистина любими отбори. Рома, Юнайтед, Бар и Спортинг Лисабон са много любими отбори. Белгийците до миналия сезон никой не им знаеше името. Аз съм убеден, че този такъв отбор съществува. Славам си главата. Че никой не знаеше за този отбор. Не, но ме кисти. Много яко бъде. А това Юнайтед, Севиля, аз първия матч искаше го обсъдим. И си тега колко контузии има Юнайтед. Това на Юнайтед, знаеш какво беше? Сено Левски бяха излезнали. Срещу Хамрон. Това точно само Левски мога да направи това и Юнайтед. Много зле, много зле. Но в следващия матч няма да играе дулото Лисандро Мартинес, Рафаел Варан, което не ли знаеш какво значи. Гост на Севиля в Лига Европа. Ай. С Магуайер. И кой с Слив Делопа, може да излезе с Шоу, честно казвам, средата. С Фил Джонс. Не, с Люк Шоу и с Магуайер ще излезе. Така си мисля аз. Или ще върне Крис Молинг. Гледа, какви легенди са били през Крис Молинг да играе срещу Фейнорд. Какви легенди са минали през този отбор? Мале, направо нямам думи. Но и Бруно няма да играе заради жълти картони. Ле. О, той какъв глупав картон си изкара и полудя. Като си го изкара, но смях. И Сабисър и Мактомени са под въпрос. Да, ясна работа. А, не може да играе Шоу, защото Маласия вероятно няма да играе. Тоест Шоу ще си е на бека. Тоест да чакам обаждане. Не, това направо го пише го... Апартамента на единица. Единица. И после в Португалия апартамента на единица. Това да отидат продължения след 0-0 или 1-1, защото Рашфорд се завръща. Слава Богу. Не това. Ама да. Тежко ще е. И Спортинг Ювентус 0-1. Пак апартамента на единица. Спортинг да бие. Да бе. Еми явено. Чул те господи. Биха Арсенал отстраниха, не има отстранят Ювентус. Е, те са мафиоти Ювентус. Топа Виктор. Викторе Рашфорд е юноша и легенда на Берое. Защо се смееш? Не, на Пирин. А, то от Пирин, да. Но явно не си гледал Рашфорд. Той е прайм този сезон. Севилия си е Реал Мадрид на Лига Европа. Абсолютно. Кай? Абсолютно. Може да прав еденката.